снима. Не, не снима. Червеното това отгоре си. Това да не е Sony. Вау! И къде пише колко секунди съм снима? Значи, в момента сме на острова, а утре ще ходим на Черно море. Вау! И Петър отново си гледа телефона. Да покажем, да, ето го телефона. Мисли, че ще се по брадата. Вау, този звук няма да му хареса. Поправи, бе! Това не е истина, бе! Това е най-важното нещо на света. Вау! Знаете ли кое стърва? Капачето. Изтървах капачето. Така, днес сме на острова и мен много ме боли корема. Това видео ще покажа на мама. Да показа колко добре си изкарваме и как ти не ми обръщаш внимание. Вау! Така, разбрахме откъде да почнем видео. Страхотно! Да. Къде си мислиш пак на кадър? Виж как съм дълназал и сега... Фокус. Човек не може да се почине от теб. Виж сега да. Виж. Само фокус и... О, Петре, спри, да. Купе. Не ме ръгай, не ме ръгай. И аз не искам да го виждам. Утре ще ходим в Черноморец. Ще бъде много готино. Имам мисля да ходя на дискотека. На чалготека. Петър не иска да ходи, но не ми. Утре сутринта. Ще отидем на къмпинг градина. Той е до Черноморец на 10 минути от нашата квартира, където ще бъде. Ето. И ще се качим на едно много екстремно нещо, на което аз се качвах преди 2 дни. Няма да се качим. Ще се качим. На Петър не му се дават пари и го е страх. Даже имам мускулна треска на ръцете. Не знам дали сте се качвали. Това е една гума. Много екстремна. Която се качват 4 човека максимум. И с жета ви дърпат. Обаче имаше супер много вълни. И беше много страшно. И ще се качим на това утре. Жалко, че нямаме GoPro камера. Екшън камера. Екшън камера. Не GoPro. Не рекламираме GoPro. Не. Да, жалко, че нямаме екшън камера. А те имат май идват насам. Това сега ти купунжи. Ама те не се танцуват. Това са някакви големи купунчи. Сега ще видим какво става.